Здравейте хора, пак сте с Миро и днес ще ви покажа как да стигнем в плажа. Как мога да стигнем в плажа? Да, знам, че мога да се телепортирате, обаче вместо да се телепортирате, мога да отидете там. Ще ви покажа къде. Да, хора, и ще ви покажа. И миналото видео правихме giveaway. Събрах, че не го давам за 4 милиона, а го давам за 1 милион. Който иска да го купи, да ми пишат лично в YouTube коментарите и се абонирайте за канала и ще ви дам колата само за 1 милион. Или ако искате безплатно. За безплатното трябва да се абонирате за канала с камбанката и да пишете коментар искате ли я. Тия видеа ги правим заради вас. Даже може да ме намерите в YouTube, като после ще ви покажа името ми в Car Parking. Името в Car Parking. От тук минаваме. Тук трябва да минем. За момент забива, защото влизаме в морето. Цата, откъде ще минете? Аз нарочно минавам от тук, че ми е по-лесно. И стигнах много по-лесно. И от тук трябва да отидем на тук. Напред. И ето тук може да видите хубавия плаж. Хубавия плаж може да видите. Хубав е. И се абонирайте за канала. С лайк. И това беше от днеска. Чао!